честно ти казвам. Ето влезна вече. Добре, къде мога да е това подало? От това фантазия идва. Добре, обаче трябва или да си спукал аквариум. Не, това е отвънка, виж, че е мръсно. Еба ти я варята, мръдни малко да снимам минато. Бе, кеф ми утре ще го показвам. Куче останахме въртле. Да, куче останахме така. Виж там колко е дълбоко е. Куче оставате пак. Разверите да това. А това не спира, бе. Да пуснем втората, какво? Да беше спрямо. А то всъщност какво се е случило? Ти ми пожелал да се на техните. Ага. На магазин.